Най-вероятно вече записвам. Здравейте на всички. Това ми е първото видео за Clash of Clans в България. Вероятно има и други момчета, които снимат видеоклипове, но исках аз да заснема някой видеоклип, да мога да популяризира малко нашия клан. Ето това е нашия клан България. С лидер Мишо. Всеки, който желае, може да се включи към нас, нали, да се присъедини, и има няколко правила, които трябва да следвате. Задължително две атаки във войната и все донейта, който, нали, да давате войници, ние също ще ви даваме войници, да може да са равностойни. Както гледате, аз съм Мирол, също може да ме пишете в YouTube, ако решите да се включите в нашия канал. Нищо сложно. Сега ще покажа нещо, моите атаки, да се види, нали, аз как атакувам. Ако има някакви въпроси, може да ми зададете. Аз ще ги прочита долу в коментарите. В момента подготвям една армия. Наскоро станах, преди два дена станах мастър. Влязах в тяхната лига. И като гледам, още малко, 51-ви са все още, но има време наистина. И в момента апдейтвам почти всичко. Гледам да ги апдейтвам, време всичко да правя. Трудно става. Нека да има и разбирателство. Наистина много трудно става с чакането, но има се търпение. Така, само да кажа здравейте на YouTube. Във войната в момента губим, тъй като един наш играч не се появи. Но тук е пределно ясно, че няма да се появи. Сега ще покажа моите две атаки. Всичките ми две атаки са с дракони. Показвам първата ми атака. Лесно. ТХ8. Винаги ги утрепвам. Съжалявам на някои българи, ако съм ги отрепал. Казва ти здравей. И отрепал ги. Наистина. Снимам в момента видеото на тъмна станичка. Сори. Продължих с дракони и реших, защото са по-ефикасни за ТХ8-та. Защото бият яко, издръжливи са и се получава един ефикасен начин. Малко е рисковано да се бие с дракони, тъй като Air Defense втория не е свален, или ако е свален, остава трети, може дракони да се отклоня. Духалката много съобразно е. Трябва да се съобразявам и с всякакви идиощини, но това е риск. Нищо. Тук съм спечелил. Благодаря за по-бързо, че няма време. Исках видеото да е кратко и общително. Ще се надявам някой да се присъедини към нашия клан. Нека да са малко по-начинаещи играчи. Да са на възраст 16, 18, нека и 20, нали? Но не са малко по-надолу, като 5-6 клас, защото нека не са да се занимаваме. Да, точно изгубихме войната, но нищо. Така, някои от моите атаки ще ви покажа набързо. Те са все до половинки, ядосвам се до този начин. Някой, ако може да ми пише как да бие до цели, сега бих за ресурси, защото са нужни. Малко рисковано да нападаш ТХ-10, но трябваше заред ресурса. Започвам с Кинга, не използвам голем, защото взима 30 място. Пускам валките. Тея малки древни кучки, понякога толкова
като тръгнат на ебасти и посоката. Зубам ги най-ева ги силите. Засилите ги просто атаката е готина. Става ефикасна, чупите тъхото, той умира от яд, както имахната ресурс. Имаше доста ресурси, които не можах да ги взема. Реших да ги бия само така дедък, но и замрях. Показвам много малко, не искам нито видеото да е дълго. Ще продължа да показвам видеоклипове. Ще кача още два днеска. И дано да се гледа. Който иска, може да заповяда Welcome to Milkland and Bulgarian. Ние сме на 9-та позиция вече в 9-та позиция. 9-ти клан. Лидер Мишо. Ще ни намерите лесно. Може да влезете също тук. Top Clans Bulgarian. И ние сме на позицията малко надолу. Ако малко надолу, направо сме надолу. На 36-та позиция, който реши, може да се включи към нас. Сериозни играчи търсим. Всички са добре дошли. ТХ8 и ТХ9 и другите, нали? Да заповядат. Нищо друго не се изисква от вас, освен да сте настоятелни играчи и да сте добре, заповядайте. Няма да съжалявате, много добри момчета има в клана. И така, хайде до скоро, че измръзнах в тази стая и ще се пишете долу коментарите как правите вашите атаки и дайте малко съвети за атаки. До скоро! Ще се